Hadi polise şunu yükleyin. Уважаеми гости, родители, уважаеми колеги, ученици. По традиция на мен се пада удоволствието и честта да открия нашия празник и да поднеса своите празнични приветствия на всички, които ви обединява идеята четвърта езикова гимназия. Когато ми предложи да участвам в сценария, ми се прииска да откажа. Аз съм вече част от миналото на нашата гимназия. Но после идеята, че миналото представлява неоценимо богатство, взех и приех. Благодаря ти за доверието. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмете, уважаеми господин Станчов, ваше превъзходителство, скъпи мои съученици и ученици, уважаеми мои учители и колеги. Създадена и утвърдена като една от водещите гимназии в страната, благодарение на усърдие, всеотдайността и високия професионализъм на учители и ръководство, четвърта езикова гимназия в Родопи продължава да обучава и възпитава достойни младите хора. Давай, той беше от Мадана Миши. Сеньорес и сеньорес. Дорогие товарищи. Нашата скъпа гимназия стана на 50 години. В тези 50 години, 5 години аз бях в тази гимназия и това бяха едни от най-хубавите години. 5 години бях с хора, които сега станаха, тогава станаха мои приятели и сега са все още моите най-добри приятели. Години от живота и на моя син са свързани с тази гимназия. Благодарение на нея се запознах с преподаватели и директори, които бяха изключителни. И Сон Екселенс, амбасадор де ла Републик Франсез, Мсье Етиен Понсен. Monsieur le Préfet, Monsieur le Maire, Mesdames et Messieurs les anciens élèves et parents d'élèves. Господин областен управител, господин кмет, дами и господа. Господин Кирил Жданов, кмет на община Варна и наш голям приятел. Извинявам се.
уважаема госпожо директор, ваше превъзходителство, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин Станчов, госпожо Даскалова, госпожо Тънкова, скъпи ученици, уважаеми учители, възпитаници на 4-та езикова гимназия. Благодаря ви за поканата да присъствам на вашия така значим за града ни празник, до степен да изпитвам силно, но приятно вълнение. А празникът е значим за града ни поради безспорните, несъмнени, бих казал, изключителни заслуги на вашето училище не само към града ни, но и към страната ни. Познавам ви достатъчно, за да мога смело, спокойно да прогнозирам, че и за в бъдеще международното признание за вашето училище ще продължи да расте стремително. Не познавам обаче друго училище, в което да е така силно развито чувството за принадлежност, преминаващо в чувство на гордост. Вашата безспорна, несъмнена интелигентност правят всяка среща запомняща се, трансформираща се в желание за нови срещи. Допускам младите хора в залата да не могат реално да преценят много или малко са 50 години. Бих си позволил да кажа, 50 години са много време. Салюди, Жори! Много се гордея с това, което виждам и това, което вашите учители са постигли. За тях първо благодаря на всички. Искам да ви кажа, че ние, най-старите франкофони във Варна, вече 100 годишни, са възхитяваме. Възхитени сме от това, което сте вие, младите 50 годишни. Honorer la mémoire d'un ancien directeur illustre traducteur, monsieur Ivan Ivanov. Искам да почетем паметта на един от най-добрите български преводачи на френски език и преподавател в гимназията, господин Иван Иванов. Le lycée Joliot-Curie organise un grand concours de traduction. По този повод се организира голям конкурс за превод. Le premier prix de traduction pour la langue française. И първата награда за превод за френски език revient à Venceslav Vojnarkov. Je remets le prix à sa maman. Je prédame la grâce à ma mère. Много ви благодаря и... Няма го по-правя. Честит празник на всички! Тази година децата от нашия випуск навършват също 50 години. Браво! Браво, Ламбо! Деца, тук ли сте? Да! На мен се падна честа да връча наградата за превод от испански. Преди това искам да ви кажа, че точно преди 33 години внезапно обявиха, че следващия учебен час ще бъде с директора на гимназията. Беше много притеснително и тревожно, защото директора никога не идва за случайни неща. Какво се оказа? Големият български преводач Иван Иванов дойде да представи Божествена комедия. Издадена в 50 000 тираж, тя свърши за 2 дни. Иван Иванов е доктор по италианска литература на университета в Падуа от 1943 година. Носител е на ордена на академичните палми на Франция. Той остава с нас като дишане. Конкурс за превод Иван Иванов. Първо място печели Златина Росинова Марчева. Първо,
целия свят. Ама ние... Къде сме? Оле, колко е високо! Ама ти... Драги... Много сте ми на тъмно, не знам кой ще се получи. Дали сте светли хубави? Не, ламбрин не можел да светне повече лампи. Здравствуйте, мертаче, сладкия на той. Няма осветление достатъчно и нищо няма. Нищо няма значение. Ще само че брата Галуга, Богаделицка още не. Казах, че ще идва. Аз съм официално. Обаче, да се изглежда,
на цялата ни компания, на това задружно семейство, което вярвам, че сме. Окей? Естествено. Да или не? Да. Нека да започнем нашата импровизирана вечер. Благодарение на господин нашия скъпия Ламбрин Хаджи Сотиров. Брат! Хаджи Ламбрин Сотиров. Сори, Ламбе. Съм свикнал с Божи гроб нещо. Да. Благодаря ти много, че ни прияти. Първо, второ. Искам да започнем нашата импровизирана вечер с най-мастинската песен, която сътвориха на една пейка в кабинета по музика на другаря Желев тогава. Лека му пръс. Лека му пръс на този велик човек. Стоян Германов. А, така. Удо. Моля, аплодисменти. Вашия покорен приятел Жили Минков. И солиста, солиста на групата Росен Даскалов. Който, ако не беше бат Росио, трябва да ви кажа, че Медицинска академия в София, когато ние пеехме тази песен, четейки за нашите изпити по филология, отсреща... Отсреща всички глави на медиците излизаха и почваха да танцуват по прозорците. Не, да, първо излизаха да танцуват, прозорците почват после ни почват. Да се не ми уморявам, само ще ви кажа, почваме с тази мастинска песен Фанима за Сайдера, за вас с много любов. Крайно време, промяната е хубаво нещо.
Няма да барна от е високо и изглежда прекрасно това цвятка. Ами аз отискам на никто ще го казваш. Още аз ще го казвам, че тук преди ще трябва да махнеш.